Ще решават други как да си харчим парите. Европейската банка ще определя доходите, ще определя пенсиите, социалните политики и така нататък. Ще ни вземат парите на България, ще ни унищожат въобще като етнос. България приема еврото. След влизането на страната ни в Шенген, сега и в еврозоната през януари 2026 година, ние ставаме пълноправен член на Европейския съюз. Това наистина звучи като виц. Разбира се, нашето членство не е задължително и можем да напуснем Европейския съюз, когато си искам. В член 50 от договора за Европейския съюз е описана процедура как дадена страна напуска съюза. И по тази логика би трябвало да съществува процедура за напускане на еврозоната, нали? Точно така. Има. Обаче тя е описана в нечие развинтено въображение, защото Европейския съюз такава още не е измислил. Не мисля, че ще измисли. Защото на първо място замисълът на еврото е да бъде необратимо. След като бъде прието, няма връщане назад. Защото приемането на еврото е задължение за всяка държава членка на ЕС. Всяка страна трябва да е способна да изпълнява правилата и стандартите на ЕС и да следва целите на икономически и паричния съюз. Това означава, че когато България е станала член на ЕС, тя се е съгласила в даден момент да приеме еврото. Единственото изключение е Дания, която има специална договорна клауза и не е задължена да го приеме. Не забравяйте също така, че такава процедура да се въведе, трябва цялостно изменение на договорите, което изисква страшно много време и политическа воля. Но в крайна сметка, нека не забравяме колко са заети евродепутатите и колко усърдно работят да подобрят качеството на живот на европейците, като приемат жизнено важни директиви. Да се върнем на темата. Възможно ли е? По принцип не. Не съществува механизъм или разпоредба, описваща как се напуска еврозоната. Въпреки това, много експерти и политици са предложили опцията за напускането на еврозоната да бъде добавена в договорите. Сега, аз не искам да съм типичен гадняр и да разбия мечтите на немалък процент българи, които подкрепят идеята за лева като символ за българска независимост и величие. Затова специално за тях, както и за по-любопитните, реших да ви представя 3 евентуални сценария как може България да напусне еврозоната. Най-простият от тях е да се напусне Европейски съюз. Член 50, както споменах по-рано, България подава молба за напускане, ЕС и България се договарят за процедурата по оттегляне, в съответствие с която ЕС преговаря оттеглянето и сключва споразумение. Договорите спират да важат за България и сме свободни да правим каквото си искаме. Просто и ясно. Да, ама не, защото самото напускане отнема известно време. Обикновено от периода на сключването на това споразумение до самото оттегляне е 2 години, освен ако не се договори по-дълъг период за напускане. Както направи Обединеното кралство. А еврото, то нали е необратимо. Държави като Полша, Унгария и Румъния няма да имат този проблем, ако решат да напуснат, защото не са в еврозоната. Но ние, като бъдещи членове на еврозоната, какво би станало с еврото? Тогава има 2 сценария. Използваме еврото едностранно, като Черна гора и Косово. Ние продължаваме да използваме еврото, но като не сме в Европейски съюз, монетарната политика на Европейската централна банка няма да важи за нас. Но целта тук е да извоюваме независимост от тиранията на еврото. Затова вместо да оставаме с еврото, ние като напуснем Европейския съюз, ще си върнем лева. Примерно Хърватия и Словения създадоха собствена валута след разпада на Югославия. Балтийските страни след разпада на Съветския съюз също. Защо не България да си върне лева? Гордо размахваме лева като символ на независимост и навсякъде ще има лозунги лева на 3 морета. Да, малко няма да стане. Левът е свързан с еврото във валутен борд. Дори и този сценарий да се случи, лева няма да бъде повече свързан с еврото и рискува да има твърде променлив курс. Някои от аудиторията имат биографични спомени от Виденовата зима през 1996 година. Цените на обяд са едни, след обяд 1000 лева по-високи.
Този период бе белязан от хиперинфлация, която изяде спестяванията на българите и продукти като хляб и мляко са били непосилни за българския джоб. Тук идва и валутният борд през 1997 година. Левът се обвързва с тогавашната Deutsche марка, която в последствие става евро и остава фиксиран курсът, който имаме и до ден днешен. Но не се притесняваме, търсим и друго решение. Затова следващия сценарий, който ще ви предложа, е да се направят изменения на договорите и да се разшири член 50 и да се добави процедура, който да описва как се напуска еврозоната. Това само по себе си е изключително трудно за постигане. Член 48 описва процедурите, по които се събират държави членки и го обсъждат. Която процедура да се следва, държавите членки на ЕС трябва единодушно да се споразумеят за преразглеждането на съответните разпоредби на договора. Обикновенно отнема години, докато се споразумеят за окончателен вариант на вече преразгледаните договори и още години, докато влезе в сила. Щяхме да имаме изменения почти постоянно, но последният вариант на договорите е от 2007 година в лицето на договор от Лисабон. Ако една държава от еврозоната трябва да напусне, Европейският съвет трябва единодушно и с одобрението на Европейският парламент да вземе решение. Това решение просто ще каже, че въпросната държава вече няма да е част от еврозоната и ще стане държава с дерогация, т.е. държава, която още не отговаря на условията за еврото. Съветът може да отмени по-ранното си решение за приемането на държавата в еврозоната. Тук аргументът е, че щом може да реши да я приеме, може и да реши обратното. Допълнително, съветът може да се позове и на член 352 от договора за функциониране на Европейския съюз, който му позволява при нужда да взема специални мерки за постигане на целите на Европейския съюз. Ако оставането в еврозоната би било сериозно вредно за държавата или за Европейския съюз, това може да се използва като основание да се разреши излизането. Така съветът би могъл официално да отмени решението за влизане и да извади държавата от еврозоната. И така, събрахме няколко евентуални сценария как се напуска еврозоната и съм сигурен, че съм зарадвал привържениците на лева сред вас. А у нас, кои са най-големите защитници на българската валута? Политическата партия Възраждане. Сигурно си спомните техният опит да се запази лева, като съберат подписка за организиране на референдум. И успяха. Събраха над 604 000 подписа при необходимите 400 000. Внесоха ги в Народното събрание. Референдум се проведе и левът е спасен. Само че не се случи точно така. През април 2023 година, след като внесоха подписите, Народното събрание отхвърли референдума, тъй като член 9, алинея 4 от Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление забранява с референдум да се решават въпроси, уредени в сключени от България международни договори, а такъв може да се проведе само при ратификация на тези договори. Стигна се и до сезиране на Конституционният съд през юли същата година. От страна на представители на Възраждане, Има такъв народ и тогавашният независим депутат Радостин Василев, които събраха необходимите 48 подписа. След около 7 месеца чакане, на 8 февруари 2024 година, Конституционният съд се произнесе и обяви референдума за противоконституционен, защото самият въпрос, съгласни ли сте българският лев да бъде единствена официална валута в България до 2043 година, противоречи на договора за присъединяване към ЕС, който сме подписали. Решението на Конституционния съд разби мечтите на Възраждане, както и българските граждани, милеещи за икономическа независимост на България. Дори Румен Радев, който често се е изказвал, че референдум за еврото няма да се прави, се разочарова, че няма да има. Бих искал и да си изразя моето мнение какво мисля за Възраждане. Това е една партия, която много успешно успява да популяризира своите твърдения и техните крайни убеждения много сладко каделичкат фантазиите за национално величие на техните привърженици. То не е изпирало. Главно може би отчасти заради ораторските качества на лидера на партията. Другата голяма причина за тяхната нарастваща популярност сред българското общество е, че не съществува толкова силна кампания срещу тях. Те успяват да убеждават гражданите в тяхната правота относно еврото и няма достатъчно голяма или по-скоро качествена кампания, която да ги опровергае. Единственото нещо, което служи като антикампания на партията, са самите те. Когато говориха против ваксините по време на COVID, немалко членове на партията се бяха вакцинирали.
когато говорят против еврото, няколко техни депутати имат сметки в евро. А те не говориха ли против еднополовите бракове? И това ме въвежда на следващата мисъл. Въпрос за 100 000 евро. Защо от Възраждане не се опитаха да организират референдум дали България трябва да остане в Европейския съюз или не? Имаха всички предпоставки, брой подписи, недоволство от членството на България в Европейския съюз и най-важното, никъде не пише, че не може. В договорите е описано, че всяка държава членка нова, като се присъедини към Европейския съюз, е задължена да приеме еврото като своя валута. Но никъде не е написано, че членството на дадена държава членка в Съюза е необратимо. И следният сценарий се случва. Събира се подписка за провеждане на референдум за напускане на ЕС. Организира се, гласува се и ако напускането събере гласове, България подава молба за напускане и готово. Аз съм убеден, че от Възраждане знаят за това. Дори някои много твърдо са заявявали, че искат България извън Европейския съюз. Обаче нещо не виждам действия. Значи да обобщим. Юридически и праволинейно не може да се напусне еврозоната. Технически обаче не е невъзможно, особено позовавайки се на евентуалните сценарии, които посочих. Обаче тук идва въпросът, що може, дали трябва. Замислете се, няма държава, дето при нормални условия да е приела еврото и примерно да се е случила някаква чудовищна инфлация. Веднага обаче се сетихте за Гърция. Затова казах при нормални условия. Много е популярен митът у нас, че ще се случи това, което се случи на Гърция. Но никой не говори за това, че гърците, когато приеха еврото, не изпълняваха всички критерии, а именно държавният дълг, измерен като процент от БВП. Не повече от 60%. Гърците имаха 90% при въвеждането на еврото. А колко много скочи после, да не разправя. Който иска да направим видео за гръцки случай, да напише в коментарите. А всички останали държави членки, които са приели еврото в последствие, е била отчетена инфлация, но тя е варирала между 0,1 до 0,3%. А по въпроса, защо ние се бутаме за еврото, а други държави не се бутат толкова, ако може да си купиш Г-класа. Чисто нова. Защо да караш голф тройка? Само защото и другите карат голф тройка. У всички държави приели еврото се вижда ръст на техните икономики и повишаването на доверието на еврото. Защо това да не се случи и у нас? Разбира се, и аз имам моите притеснения относно приемането на еврото. Но те не са свързани с еврото само по себе си. Знаете ли кой е най-големият проблем на българите? Другите българи. Ако някой е способен да направи приемането на еврото истински кошмар, това сме ние самите. Дори за Гърция мога да го кажа. Защото еврото не е виновно, че те са водили много лоша фискална политика. Приемането на еврото се случва чрез действия от нашите институции и управляващи. Специално се прие закон за приемането на еврото у нас и посочи Националната агенция по приходи, Комисията за защита на потребителите и Комисията за защита на конкуренцията да следят цените на стоки и услуги и да противодействат на спекула при прехода към единната валута. Обаче нека си припомним, коя държава титулярно заема едно от последните места под борба с корупцията и ефективност на институциите. Да, аз няма да съм спокоен, докато хора като него или него са все още фактор в управлението. Но дори и тях да ги няма, ще дойдат други. И пак ще е същото. Защото корупцията е пуснала корени навсякъде в управлението. И трябва да работим, за да се отстрани. Не смятам и че еврото мигновено ще подобри качеството ни на живот у нас. Това, за да стане, трябва да се работи постоянно и неуморно. За да не стане България перфектният хибрид между западно и източна европейска държава. Западни цени, източни заплати. Но какво ще се случи с еврото в България, си е изцяло в наши ръце. Аз бях Виктор и до нови срещи. The sound of energy.